И... Реклама! Вижте мен! Вижте гората! Вижте пак мен! Вижте гората! Сега съм се подпрял на брадва! Сега не съм се подпрял на брадва! Ама пак си подпрян. Ей, да не! Подпрян на брадва! Ама не трябва да си подпрян. Да бе, не трябва! Така, сега ме виждате? Сега не ме виждате! Сега пак ме виждате? Сега не ме виждате! А сега гледаме гората! Така... А сега погледнете мъжа си до вас! Погледнахте ли го? Видяхте ли го на какво прилича? Да ви кажа честно, в гората е по-хубаво. Хванете гората и се чувствайте спокойни. Това е.